за внасяне знамената на Република България и професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен. Мирно! Свободно! Уважаеми гости, скъпи домакини, един превърнал се вече в традиция празник ни събра днес в град Плевен. Това е регионалното състезание на Министерството на образованието, младежта и науката в категориите най-добър млад готвач, най-добър млад барман, най-добър млад сервитьор и най-добър млад хлебар-сладкар. Честта да бъдем домакини на това тържествено събитие имаме ние, учителите и учениците от професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов в град Плевен. Знаем, че в настоящата надпревара ще победят уменията на професионалиста и духът на състезателя. Хотел Ростов отвори врати, за да посрещне участниците от 17 професионални гимназии от Северен, Централен и Североизточен регион на България, за да приветства уважаемите гости, членове на Асоциацията на барманите, на Асоциацията на професионалните готвачи, на Асоциацията на професионалните сомелиери и членове на Евротоп България. В традиционния парад на участниците ще видим отборите от всички категории: най-добър млад готвач, най-добър млад барман, най-добър млад сервитьор и най-добър млад хлебар-сладкар.
всички се надяваме, че предстоящите съревнования ще ни предоставят не само емоции, но и ще демонстрират постиженията на професионалното образование в България в направление хотелиерство, ресторантьорство и кетъринг. Нека на това регионално състезание да победят най-добрите, най-подготвените и най-сръчните. Пожелаваме на всички участници, на техните ръководители, на членовете на журито, на нашите гости, да се борят за утвърждаване на професионализма. Още веднъж ви приветстваме с добре дошли! Имам приятното удоволствие да ви представя нашите гости. Госпожа Цветанка Тончева, старши експерт по професионално образование в регионален инспекторат на образованието в град Плевен. Госпожа Невена Арабаджиева, директор на професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване в град Плевен. И госпожа Виолета Илиева, управител на ресторант Ростов. Предоставям думата за приветствие на госпожа Цветанка Тончева, старши експерт на регионален инспекторат по образованието в Плевен. Добър ден на всички! Искам да започна най-напред с уважаемите участници, тъй като вие днес сте в фокуса на всички ни. И на гости, и на жури, т.е. вие сте център на вниманието и ние ще бъдем удовлетворени, ако вие покажете всичко на това, което са успяли да ви научат вашите учители в часовете по теория и учебна практика на професията. Тъй като аз съм експерт по професионално образование и днес се чувствам така особено горда и притеснена, че вие, всички участници от професионалните гимназии в това професионално направление, ще покажете онова, на което смятам, че всички сте успели да бъдете над средно ниво, т.е. вие имате необходимите знания, умения, професионални компетенции и ние ще се радваме с вас. Уважаеми гости, уважаеми жури, уважаеми домакини, на мен днес ми е особено приятно, че съм сред вас и че ще мога да бъда част от това състезание, което независимо, че е регионално, не е на национално ниво, вие се смятайте, че сте на национално ниво, че имате ония знания, познания и умения, които можете да покажете и по този начин най-добрите от вас ще стигнат и до националния кръг. Искам да ви пожелая най-напред да сте много спокойни, за да можете да покажете всичко това, което са ви учили през всичките тези години вашите учители. И да бъдете усмихнати, ведри и да покажете, че вас професията е удоволствие. Пожелавам ви на добър старт и много късмет. Хубав ден! За да открие регионалното състезание на Министерството на образованието, младежта и науката, чието домакин е професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов в град Плевен, давам думата на госпожа Малинка Маринова, директор на професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов в град Плевен. Скъпи ученици, уважаеми гости, уважаемо жури! От името на професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов град Плевен и професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване град Плевен и от хотел Ростов ви приветствам с добре дошли в нашия исторически град Плевен. В този хубав слънчев ден ние ще проведем едно състезание, което е пример за доказване на качеството на професионалното образование. Тук вие ще покажете своите умения, своите професионални компетентности, всичко това, което сте научили в училище. На тези състезания винаги се е събирала цялата красота, младост и професионализъм, защото нашите професии са атрактивни, интересни, изпълнени с много емоции, с професионализъм, с творчество.
и вие трябва да ги обичате и да докажете, че наистина сте истински професионалисти. Днешният ден ще бъде труден за вас, но все пак вие като млади хора трябва да вярвате в себе си, да запазите спокойствие и наистина да постигнете добри резултати. Щом сте на това състезание, вие сте едни от най-добрите и се надяваме на много хубави ваши творения, които ще направите в залите на хотел Ростов. Пожелавам ви успех, но най-важното е да запазите спокойствие и да вярвате в себе си. Откривам състезанието и сега само ще дам няколко указания. Преди това обаче искам още един път да съобщя членовете на многоуважаемото жури, на което искам да благодаря за отделеното време, което за тях е много скъпо, но все пак това са асоциациите, които работят за професионалното образование. Комисията на барманите ще ви представя многократния световен шампион по барманство Васил Колев. Росен Михайлов и Тихомир Стаменов. Комисия готвачи Петко Цветков, Даниел Петров и Драгомир Симеонов. Комисия хлебар сладкар Радослав Машков, Елена Малчева и Васил Василев. Комисия сервитьори Гергана Симеонова, Слави Райчев и Атанас Илиев. На всички участници пожелаваме успех, на журито ползотворна и градивна работа, а на гостите много хубави емоции, породени от срещата с младите професионалисти на България. На добър час! Всички състезатели да заемат работните си места.